На фона на продължаващите фермерски протести, левицата в Германия настоява за драстични реформи, някои от които напомнят на плановата икономика от времето на бившата ГДР. В проекторезолюция те искат твърди изкупни цени за селскостопанските продукти, а хранителните вериги да бъдат задължени по закон да не плащат по-малко с стоките. Освен това, партията призовава държавата да се намеси в пазара с селскостопански земи, за да ограничи поскъпването й. В проекторезолюцията, която предстои да бъде гласувана от ръководството, се казва, че земята трябва да е в ръцете на фермерите, а не на инвеститори. Предлаганите реформи включват още държавни инвестиции в размер на 5 милиарда евро на година, с които да се финансира екологичния преход, както и минимална надница от 15 евро на час за работниците в селското стопанство. Със своите искания левицата се включва активно в дискусиите относно недоволството на стопаните в Германия. Фермерите протестират срещу решението на правителството в рамките на следващите 2 години да премахне субсидиите за дизеловото гориво и данъчните облекчения за аграрните машини. Цените за селскостопанската продукция се диктуват от нестабилния световен пазар, както и от търговията на дребно, която в Германия е в ръцете на няколко големи вариги. Фермерите в страната протестират редовно срещу ценовата политика на търговците, като последните големи протести бяха преди 4 години, насочени срещу мандрите, които изкупуват млякото за по-малко от 40 евроцента на литър.